Pitbull. Minimum und mir 3-0. Стари на 2500 прави песен каква искате вие и с поздрави за вас. По имена. Харесвайте всички, цъкайте, който не цъка в TikTok, рак да го убие, путка да не види 5 години, секс да умре. Има въпрос към теб. Закон мене ли? Даже много въпроси, не един. Първият въпрос е, мислиш ли, плануваш ли още едно дете? Да, мъжко. Да. Тя, ако не излезе мъж, ако излязат само женски. Това е Господ как иска. Абе, убай да чупи на улав си. Другия въпрос е дали тренираш нещо. Не, ама сега искам да отивам на теретана да правим всеки ден кардио. Кардио, да търчам, да тъцам. Да тичам. Да тичам само. Отговори. Чади нещо. Готови сме, брат, се запалихме, брат, петарди, бомби, брат, нуклеарка. Вижи ми сестра, чадеше. Абе, че си близко до грялката, смутко. Цъкайте, хора, цъкайте, цъкайте. Харесвайте лайфа, който не харесва лайфа, хуй да не види, путка да не види. И направо да прави само така, трутата. Трутата. Да, але да... Не има бе, това да се нервирам аз. Аба, аре, пей, талава саката. Пай, те колно бари, че има лежи ти мене. Има още един въпрос. Какво си работил преди YouTube? В рек, в чумура. В чумур, вала, в чумур. Какво е това? Джамбо. Чумур, където взимаш чумур и фрлаш. За електрична енергия. Ага. Чат, газ, натре с маски, всичко умирах направо. Ремикс бе малце. Бил си общ работник. Родни глуб. А, Ритко. Ви го знаете ли Джемал? Джемаил? Певаца, певача. Знам го, да. Ето го сега. Чувай сега, гледай, само не искам да ме виждаш, защото ти ще смахувам. Бари галада е, вола взгабена. О, амен бути, лабенно спинджан, ламан аман. Бари галада е, вола взгабена. О, амен бути. Оригинал, брат, това. Оригинала. Няма шо. Иска талава. Абе, ти що не се запишеш в Music Idol? Не, или как, в Music Idol не трябва ми такво нищо. Колко е сато? 5, 6, 7, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Има въпрос към теб, ще дойдеш ли в България? Може да, в Петрич. Защо в Петрич? Ами на почивка малко. Е, що дойдеш в Петрич? Ме ми там искам. Ходил ли си в Петрич? Аз ще идвам сега за колко? За 9 дни ще идвам в София. Едни не сме от София, ние сме от Русе. Е, ще идвам в Русе. В Русе няма какво да гледаш. Ще ме бият. А кой ще би? Не знам. Иска талава, от твой приятел иска талава. Айде бе, талава! Ама е, виж сега, всички искат песни да пеят, ама не си плащат поздравите. В момента са 2,500 хиляди. А тия не харесват лайфа, виж ли? Който иска песен, трябва да си плаща. Нали те, Ритко? Перон. Колко пари, толкова музика. 10 евро поздрава. Габара прие Коновар само? Да. Добро, бе, ето за тия шабара Коновар. Конобар, донеси туру две, ночас да пием због жената, а другови кучи водите. А, обай пари овие, ги сакам овие пари, брат. А, не со здравя си ги трошам. Здравя си ги трошам, ами не ги бе, наки ги дете. Няма ми го прочел, да я ще да ударим вече. А другови кучи ме водите. Ноча сме, чукай ми, теля джаво на све. А конобар, донеси туру две. Гледай какво става тук. Конобар, донеси. Очите заблокира банка. Очите от Eura и Franca. Eura и Franca. Търника на Blanca. Очите заблокира банка. Очите от Eura и Franca. Ти се, да.
Мерси брат, Ергин, Нияз и Талава, поздрав за Русе. Поздрави за Русе, Талава, веднага Джемали. А, поздрави за... За кой? За Русе. За Русе. Ергин, Ниязи. Тумеджанен, ей, загадни... Чукай ме, ще ти го спам, а не можам сам. Какво трябва да чукам? Бог, колко пари има овай, държи, откай не дай ти толкова пари. Харесвайте и цъкайте, влизайте в YouTube, абонирайте се в канала. Който не сподели лайфа, лайк да хвани. Който не сподели лайфа и да го харесва и да го цъка, рак да хване в путките и в тръкалата. Айде! Направете един поздрав, искат много един поздрав за Султана от Русе. Поздрав за Султана от Русе! Талава! Брату? Чигай, сега съм мако, кълно ке ви джонам бе, не ми, а не. Чуваш това видео? Кое? Не е изтърсен, я не! Чакай малко, извини. Не е изтърсен, я не! Брат, аз те ти се кефа много, евала за тебе. Знаеш ли само какво ми е, знаеш ли какво се... О, чакай! Чакай, мако! Чакай, бебе, чакай! Чуваш ли ме? Знаеш ли... Чекайте малце, тишина с мако говорам. Знаеш ли, брат, какво ме дразни? Това дай говори. Дразни ме това ще... Дразни ме ще това... Супер човек си, евала на тебе, много ти се кефам. Мене е много трудно някой да ме смехува, да знаеш, това да ме смехува мене е много трудно. Много пъти си успял да ме насмехуваш, ама пази на това с какви хора се включваш. Затова не се включват някои хора, с тебе някои хора не се включват заради защото те обичат. Включват се с тебе. С тебе брат се включват, затова те гледат много хора, затова се включват с тебе. И това мене много ме дразни. Аз съм го минал това, брат. И пази за това ти казвам. Аз го съмнях това преди, защото гледам защо се свързват нас, даже не ги взима вече. Не ги взимай. Ти мене ме блокира преди в този профил. Защо? Блокирах ти, защото там ме направи педрански неща, Джарбери. Джанъмка, автомат помпа, казваш, Яне. Еве, ця. Ей, и сега какво направи с тази профила, където ти го... Банира ли ти го? Той първия профил, където ме блокира. Не. И па за кво сега, за кво правиш от овай лайф, Она? За кво правиш от тука лайф, от тай профил? Не, другия ме блокираха за... Една седмица. Да, на пет ще отваря, ще пет тя дадат, ще се... И да ме, и да ме отблокираш. Ей, виж, имаш ли ти Фейсбук нещо, WhatsApp, Instagram? Имам всичко, яре.
ще ти пишам, когато изключиш лайфа, ще ти пишам на лично да ми дадеш вибер нещо, добре ли? И аз ще думам много добри неща с тебе. Добре ли? Да знаеш дека много ти се кефам, мако, много ти се кефам, брат. Знаеш дека аз никой така не обичам, всички се лигави, брат, всичките се не се свои, ти си много свой, брат. Казвай. Трябва да се радвам, а не да... Не, те не се радват, те се правят повече на раз душмалък. Така е, така е. Е, така. И не включвай никой, ти го можеш сам това да го правиш, забава. А, сам го правя това нещо, ето. Ето, виж, сам го правиш. А ти е там, където ги включваш тия българките, много ме дразни, много, много. Така, идвай само напред, брат, много ме кефиш, евала. Не знам турски, ама моя баш да знае турски. Ама не ме учил, когато съм бил малък, ама знае той. Лабадайчо е добър, ама много ми издразни, когато му пишах на лично при него в лайфа. Кво прави? Чакай, брат, пари, много пари, брат. Чакай, пари, о май гад, шит. Гледай, брат. Želim puno pare, samo da mi bude problem. Želim puno kasu prije nego odem. Izvini što tvoje je sve moje. Gledaj kako postaje se milijune. Mili, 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 milijune. Mili, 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 milijune. Mili, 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 milijune. Gledaj kako postaje se milijune. Abi, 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 svi su u bandi. Vrmom crni Dugati, vrmom zovi me papi. Tvoja baby hoće mir, pa me nazove Gandhi. Gadi, grujel zubi su znatni. Puja brela Porto Rico, vrtim šeme slave Rico. Ne gledam na vreme, ko da ubo sam milijon. Ona zna da ja neći ti sam problem. A znači još bolje kad postane milioner. Želim puno pare, samo da mi bude problem. Želim puno kasu prije nego odem. Izvini što tvoje je sve moje. Gledaj kako postaje se milioner. Lagano gazimo grad, jutro mu bučemo night, noću duvamo skank. Vidi bembaru mata, vidi okićem vrat. Izvini mili, nisam znao da tvoja mala je brat. Milion jedan je dan, mili, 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 a samo jedan je plan. Mili, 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 ne nikad sam, nikad kraj. Zauvijek jak, jak, bogat i mlad. Želim puno pare, samo da mi bude problem. Želim puno kasu prije nego odem. Izvini što tvoje je sve moje. Gledaj kako postaje se milioner. Mili, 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 milioner. Чакайте малко, сприте с донаци. Фалери Мустафовски, фала ти тебе. Сажа да спаковам. Ори, фала ти много. Ей, брат, мако. Чакай се да ти кажам, отлично, след малко ще затварям, ако искаш, защото аз ще да затварям, ти се свързал с мен. Да, да, ще затвориме, ще ти се обадам налично аз, когато свършам. Удобни ли са пара, златни ланци до чикабара. Им взимам без да им дадам. Мажите кютата, жени ги карам. Вадете парите, пак я го вадам. Види ме реално, не се замарам. Секой се ке си плати, баш това ми е план, да. Влезам у Бугати, преда влезам у Санта. Търни, търни, църни парни, носа църна карма. Сме анти, анти джандър, екипата ми е банда. Хубаво изкучам. Не.
Е, тук съм, извини, извини, исках да... Извини, тук съм. Кой беше той? Итко! Е, брат! Кой беше той? А? Кой беше този? Мако Крал, познаваш ли го? Не. Е, той в ТикТок. Ама какво е Крал? Ами, искахме да говорим, виж са, той по принцип си прави някакви забавни неща. Е, циганин е исто като нас, ром. И много е забавен, брат, много ме кефи. Мен много трудно някой да ме насмее, разбираш? Ама какво е Крал? Е, па не знам, така е пишен Мако Крал. Няма за това са това. А, много е забавен според мен. На мен, когато ми е някой човек забавен, евала. И много ме дразни сега. Сиромаш, бедно момче. Бедно момче. Чакай това да върнем. Само си го барам. Само си го барам. Само си го барам. Хора, влезите на YouTube, YouTube канала ми е така, виждат ме 2500 хора. Говорям с една момичка и с един приятел тука. Влезите, Ритко Мадафака, абонирайте се всички в канала. Това много ще бъде за мен добре. Който иска да ме последва в TikTok, който иска да се абонира в канала ми, евала. Чакайте са тука, стойте всички. А брат, така... Ова, Мако си е бедно момче, ама просто е, си е забавен, разбираш?